Тако, аз съм Сашо, тук сме Ницо и снимаме на... 7.6 хакове, срещу хакове! Очакаме. Хубаво. Сега ще ги уча как се игре. Разбира се, ако няма изчакалят. Браво. Хе-хе. Вземем сега бе. Да ги баниш, защото са хакери. Мхм. Аз съм 4, но не снимал докато играем, защото... Аз снимам с F4. Тощакали. Зад вратата. То тук чакали зад вратата, внимай. Да, знай се, че чакали. Биди наш приятел. Браво. Той презреше. Мама яска, мака човек. Ей, майка ти да е бал. Дай да махнеш хака. Сад, чакай, ще му напиша сад. Дай ба хакач. Къв хак го е? Добре. Да. Това сега точно при малко си тегата съм 6. От 2 години съм играл. Добре, ай, зло. От една. Тем брат, нямам думи. Е. Но поне обих някакъв. Е, сака! Ще го дам. Къде си? А, хубаво. Ми, аз като мръз го вземе. Е, сега ще видите. Ко ще видим, е, гей. Не знам какво му казвам. Я цъкни къ и може го напсуваш себе, така. Хубаво. Майка ти, хубаво бихки. Сашо? А, хубаво. А, хора, също така, че този клич снимане на Left 4 Dead 2. Как се превъртаме, в смисъл от първи чаптър до последния. Да, няма, аз не съм почнал да я правя. Стим. Моя грешка. Лев, вървете, сега почвам сега да се правя. Някои хора просто смичат. Какво стана, бе? Виж лапенцата как садват, брат, на клипа се вижда как се прицелвам от главата и на двамата и... Какво ти, бе? Сериозно? Да? Не ми садили. Викаше... Бе, аз съм бот, да ти сигра. Но съм слаб, признавам си го. CSGO съм много по-добър от CS1.6 и CSSource. Чек ли е ходи доста бавно ще ми се прави да ти кажа. 3 часа или по-малко, е половин час или два.